Франкенщайн от 2025 година е поредната и вече не знам коя поред адаптация на класическата история за чудовището Франкенщайн, за което със сигурност по-голямата част от вас вече са чували. Аз честно казано се чудех дали да гледам този филм, тъй като съм гледал по-голямата част от филмите направени за него, но след като разбрах, че той е на режисьорът Гиомо Дел Торо, който е режисьор на един от моите любими филми на ужасите, става въпрос за филмът Пурпурния връх, реших да му дам шанс и добре, че го направих, защото филмът наистина доста ми хареса. Здравейте, приятели, аз съм Жан и както вече разбрахте, днес ще си поговорим за филмът Франкенщайн. Но преди да започнем, нека ви помоля още от самото начало да оставите по един мощен палец на видеото и да ударите хайп бутона. Благодаря ви! Филмът проследява историята на доктор Виктор Франкенщайн, брилянтен, но обсебен учен, който се опитва да преодолее границата между живота и смъртта чрез зловещ експеримент. В резултат на това той създава същество, което е физически мощно, но емоционално уязвимо и отхвърлено от обществото и самия си създател. Историята е една и съща във всички филми. То иначе няма как. Но начинът, по който е реализирана, е съвсем друго нещо. Решили се да разделят филма на две отделни части, или по-точно казано на две отделни глави. Като в първата можем да видим историята на доктор Виктор Франкенщайн, този, който е създателят на това същество, от неговата гледна точка, а във втората половина на филма можем да видим изцяло от него. И това най-много ме грамна във филма, тъй като аз това нещо отначало не го знаех. Филмът е с продължителност от 2 часа и 30 минути и още от сега мога да ви гарантирам, че той ще ви държи в напрежение, или по-скоро не става въпрос да ви държи в напрежение, но ще ви бъде интересен през цялото време и със сигурност всяка една от тези минути е доста ценна, филмът като цяло ще ви хареса. Наистина и тази продължителност е доста голяма за един филм над 2 часа, но си заслужава да го гледате. Няма да изпадам в подробности да ви издавам спойлери, както правят някои други ютубъри в своите канали, тъй като знаете на какъв принцип аз правя своите видеа. Някой път наистина издавам някои спойлери, но това е начинът, по който правя наистина моето съдържание. Ефектите са топ, актьорската игра е топ, просто нямам какво да кажа за този филм. Музиката също е страхотна. Ако трябва да му дам оценка, аз му давам спокойно 10 от 10. Не си спомням скоро да съм давал такава висока оценка за някой филм. Просто наистина много ми хареса. И за цялата тая работа наистина е виновен самия режисьор, който е направил филма да изглежда наистина толкова невероятно, тъй като аз още от самото начало си викам, леле, защо си пускам този филм? Със сигурност знам какво ще се случи, но наистина той го е направил да изглежда наистина доста по-различно и доста оригинално, за което наистина браво. Ако все още не сте го гледали и се чудите дали го направите, моето лично мнение е, че трябва да си го пуснете още сега, защото филмчето наистина се заслужава. Може да ми споделите вашето мнение относно филма долу в коментарите, ако вече сте го гледали, а ако не сте, напишете ми дали смятате да си го пуснете. Надявам се днешното видео да ви е харесало, скъпи приятели. Ако е така, не забравяйте да му оставите по един мощен палец нагоре в подкрепа, да натиснете хайп бутона, да се абонирате, да натиснете камбанката, да станете членове, да коментирате, да споделяте, каквото искате, това правете. Съдържанието го правя безплатно, ако иска някой да ме подкрепи, нека да заповяда. Това беше всичко за днес, скъпи приятели. Чао и до скоро!